Сега отиваме към Рая Пеева, която в Деня на музиката, още веднъж ще ти Ден на музиката, е при рок-динозавъра Данчо Караджов. Здравей! Здрасти! Честит празник! Виждаме ли се? На Данчо Караджов. Да, ще честит празник имаш от студиото. Благодаря. Добре дошъл при нас. Много се радвам отново. Да сме заедно. Отново, честит празник. Как ще го празнуваш днес? Благодаря. Ами, съвсем подобаващо. Отиваме в един от най-рокаджийските градове в България, Перник. И имаме концерт в спортната зала. Да. И от това предаване искам да покана всички онези, които ги е страх все още да влезат в залата, да са спокойни, да не се притесняват, защото ги чака много рок-н-рол. Вие имате доста концерти сега около пандемията. Паднаха ли много концерти? Сигурно, естествено, както представленията при нас, при вас сигурно и концертите. Би казал, че не са паднали толкова много. Паднаха няколко, но това, което направихме, е достатъчно да кажем, че всъщност пандемията не ни е попречила толкова много на работата. Естествено, всички концерти, които направихме, са в летни театри, до 50% капацитет на седящи места. Спазвали сме всички мерки, които Министерството на здравеопазването е посочило. И така, утре имаме концерт във Варна, в други ден сме в Joy Station в София. Най-хубавия клуб в България е това. Отново покавам всички хора, които все още не са си закупили билети и така. Мисля, че когато човек иска да е натиса с това, с което се занимава, никаква пандемия не ви... Да, както се шегуваме, сигнал на 42 е по-силен от COVID-19. Значи по никакъв начин значи това не ти е попречило на те пандемията, на вдъхновението, така ли? Ами да, бих казал, сега ако ме питаш, имаш ли вдъхновение да правиш нова музика, да. Ще ти отговоря веднага, че нямам. Защо? Да. Ами, първоначално тази карантина, която унищожи психиката на всички ни, да. Попречи много и на душевното спокойствие на авторите. На теб как ти се отрази тази пандемия? Ами, не много добре на психическото ми здраве, защото в един момент, когато настъпи всичко това, хората много се изплашиха първоначално, след това се подпуснаха малко. Но трябваше да спазваме всички мерки. Все пак сме на едни години, които биха рисковата, да помогнат да се разболеем от това нещо, което се нарича коронавирус. Но сега всичко е наред според мен. Хората хвърлиха зад себе си този проблем и както виждам, живота си тече. Да, живота продължава. Концертите също. Концертите естествено винаги. Рок-н-рол побеждава COVID-19. Ето това е, казахме го. Само, чакай, друг въпрос имах към теб. 42 години сигнал, нали така? Това ли беше най-трудният момент? Тази пандемия ли? Или сте имали, естествено сигурно сте имали много трудни моменти в тези 42 години? Би ли ни споделил кой е един от най-трудните? Аз ще сравнение с това, което ни се случи 1982. Пандемията от COVID-19 е някаква играчка. Да, да. Имахме концерт в Бургас и 10 февруари беше това, зала Изгрев, при капацитет от 800 човека, концертна дирекция вкара 4000 души в залата. И тъкмо рекламирахме нашия първи двоен албум Каскадьори. И когато започнаха децата, защото те бяха деца на времето пред нас, започнаха да скачат, да пеят, да бъдат съпричастни с нашето изкуство, милиционерите извадиха палки и ги прибиха от бой. И аз спрях концерт и казах, че не съм свикнал да пея под ударите на милиционерски палки. И на другия ден ни отрезаха главата. За една година изтриха името на сигнал от телевизия, от радио, спряха продажбата на грамофонни плочи. Всичко просто свързано с името на сигнал беше тотално забранено в България. А надежда загуби ли като това се случи? Не загубихме надежда, защото да тръгнахме по разни институции, за да търсиме правата си, смисъл, че казахме, че не може да бъдем виновни за това, което съм казал. И един юрисконсулт от Министерството на вътрешните работи, майор Нанов,
се зае с нашия случай, отиде в Бургас, даже е спирал хора случайни по улица да питат дали случайно не са били на концерта, за да кажат те какво аз съм казал, защото тези, които ни репортуваха в кавички, казаха съвсем обратното, че независимо от ударите на полицейските палки, ние ще свирим и ще пеем за вас. Защото милиция и полиция на времето беше, просто полицията беше забранена. Още повече лошото, че тези събития се случиха във връзка с полските събития 82-та година, когато вече соцлагера започваше да се клати постепенно. И за малко отървах 20-годишна политическа присъда за бунт срещу властта. И така, но рок-н-рол отново победи. Рок-н-рол, да, това е наистина много тежък момент в биографията на Сигнал. Желавам ви да нямате повече такива моменти. Не е възможно повече. Не е възможно. Нека да си говорим за по-приятни неща, за личния ти живот, в който ще навлезем. Имаш прекрасна съпруга, имаш вече 3 внука, 2 момичета, 1 момченце. Как се чувстваш като дядо? Най-щастливия човек, наистина. Най-щастливия човек. Продължавам да твърда, че всъщност внуците се обичат не повече от децата ти, но по определено различен начин. Обичта на дядо и на баба е неизмерима. И сега 3 месеца бяхме заедно на морето. Изморихме се наистина, защото все пак малките деца си искат, да, изискват много неща за себе си, но всъщност няма по-голямо щастие в човешкия живот от внуците. Наистина го казвам и съвсем отговорно. Как се забавлявате заедно сега тези 3 месеца? Какво правихте по цял ден? Вашето ежедневие как минаваше? На плажа сме, след това няколко пъти ги возихме на кончета, и живи кончета, смисъл с файтон. А не на кончета, тук на раменете. О, на конче, това е номер едно за занимание. Вече голямата не мога да я качам, защото тя е много голяма и много тежи, но малката продължавам да я качам на раменете си. А пък Матео, който е на 4 месеца, няма как да го кача, защото все пак е много-много малък. И двете, като кажат, дядо, много те обичаме, умекват ми коленете. И като проговори малкия, ще очаквам и от него да потвърди това нещо. А те знаят ли, че ти си известен? Подозират ли за това или просто ти си един дядо за тях? Първо съм дядо, второ знаят, че съм известен. Сигурно много се гордеят. Много се гордеят, да. Тя, внучка ми, която е 3-ти клас вече, разказала на цялото училище кой е дядо ви. И когато съм ходил да я взимам от занимания, някои от съучениците и, които са също надеят, о, Данчо Кръжов, здравей! Голям етап пада. И скоро ми казаха, дядо, седни сега, ще ти правим концерт. Какъв концерт ще ми правите? Вика, ще видиш. И започнаха да пеят мои парчета. И изпяха да те жадувам с Богом, може би и липсваш ми. Паднах. Просто не можах да повярвам. Но си плакал, нали? Не се разплаках, но просто не очаквах такъв трепет да посрещна от тяхната страна. А някой от тях иска ли да стане музикант? Певица? Да свири на китара, на барабани, някой? Голямата има китара вече. Баща и лято и купи китара и знае вече един акорд ми мажор. Малката Алиса е много музикална, наистина. И е много артистична и предполагам, че ще излезе нещо от нея, защото много верно пее. Дори на 6 години много, много верно пее. Голямата е много ритмична и по-скоро от нея би могло да излезе човек, който танцува латино танци и нещо подобно, докато малката спокойно би могла да стане певица. За най-малкия нямам представа какво ще е. Още не се знае, да. И пееш ли им? Не. Не, чета им приказки. Какви приказки им? Наскоро започнахме Ян Бибиян на Елин Пелин, и братия Грим и разни други такива подбрани световни приказки. И те слушат и по време на четенето заспиват. Голямо удоволствие изпитваме. А колко години сте вече с твоята съпруга? 50. Как става този номер? Един Господ знае. Наистина. Питаме ли? В резултат може би на... Първо на любов един към друг, на доверие един към друг и не малко е важно човек да прави компромиси. Жадувате ли се? Жадуваме се все още. Жадуваме се, нали? Независимо, че половин век сме заедно.
Това е рецептата. Значи търпение, компромиси и любов. Много ти благодаря.